Той Кароджиев разговор не има продължение на очевидно предумно. Видях, благодаря. Всички те облечени. Няма потен, облечи нещо. Имаш ли гореш? Облечи се. Бързо! Айде, Теди, готов! Банка, съберете малко по-навътре, не предварително да стоите там! Викторе! По-навътре сега, по-навътре към Феди! Навътре, още! Айде, давай! Излизай, Ван! Теди малко
топката! Браво! Не бързай, Дани, трудна е та! Събери навътре шерица, Дани! Да, ти! Да, ти! Да, ти! Да, ти!
там! Там, там, там! Добре, спокойно играй! Спокойно! Браво, Дани! Бошко, ти! Викторе! Люси, къде е трас? Бойко, виж къде има! Люси! Ело, остани ти! Двама са! Трябва да сме трима! Още, още! Между двамата! Дай ми два на лу. Ще, Иланчо, пути. Пошка, питайте от корнера и друг. Хайде, Теди, давай по-живо излизи. Ама бързо работи! Бързо да дай, ще ритат! Младено поти! Хайде, мислете! Хайде, ако трябва, Люси! И мислете, вие мислете! Трябва много! Ники. Браво. Ники Петров, 4-0. Хайде, обръщаме се! Теди, обърни се там! Петров, обърни се! Засада. 3-0. Дани, при тебе! Добре, Дани, браво! Там, там, там! Теди, дай! На спринт! Люси, спокойно! Без фаул, без фаул там! Нищо, айде, обърни си! На место! Пасе! Айде, ла, навътре! Мошка навътре, дяско, добре си, концерт!
те! Любо, изгърпай! Добре! Браво, Любо! Добре! Добре, Дани! Браво! Събираме навътре шерит! Хайде да я преценим! Дай, стари! Дай, стака! Браво, Любо! Бойко, Бойко! Бойко, далече е! Търсете комбинация! Давай, Иван! Давай, Иван! Да изкараме от там, Нико! Браво! Там, там, Буч! Бесто! Люси ти! Спокойно играй сега! Теди, 4-0. Браво, браво, Теди!
Boška, vidjali, brzo igram i vodnava ću vodit čovjek. Brzo iskam da igram. Давай, здесь всички. Никого путайте цели отбор. Без фаул, без фаул, Виктор. Без фаул. Айде, Бошка. Играй, играй. Бурдо играй, Ники. Ме тия бурдо. Добре, Костя. Да.
brzo i počesti ću vas! Stop! Pas! Bez faul, Luci, bez faul! Daj da obrneme, da prevrtime. Nikolo, tuka idva. Daj da obrneme. Pobrzo igraj. Pas! Eto, da gubim kma. Vi je zekte nisi dveki put sa bukama. Ja sam ovo. Zbog što mi je nijel zaključeno, te da sad skidim kašu u kvodu. Nere, ja se raspada vrta. Kama, bo tre imali šta? Tre! Nije kazano, će u tebi biće. Ne, ne znam. Tre! Bošta, kaj ti? Бошка, казвай как, раздвижимо и кажи как. Дайте ли там? Давай, не се отказвай! Ей, стари! Стари! Давай, давай, давай! Тук бив! Без да пивай! Добре! Тъпай, здраво, Бошка! Ай, так! Тукай! Četra na nula, pa povrijem.